преди да разширим темата за източните практики, които укрепват духа и тялото ни, ще поканя инструктора по тайчи Силви Велев. Аплодисменти! Здрасти, Силви! Поздравихте на моето... Заповядай, седи, където ти удобно. Ето на дивана, например. Ето на дивана, заповядай. Какви страхотни гости си имам днес. Силви, здравей! Поздравейте се на много специална техника, тя си е лично моя. Така се чувствам добре. Това има ли го това? Верно ли е това? Има ли го в тайчи или аз съм си го измислила? Често пъти смятат, че това са импровизирани движения, съвсем не е така. Да, аз между другото си мислех, ако те видя да правиш тайчи и ти нещо сгрешиш, аз мога и да не разбера. Тогава няма проблем. Абсолютно. Как изглежда тайчи? Не знам защо така винаги ми идва. Може би от филмите, но това са така естествени неща. Тайчи наистина е една невероятна система за опознаване на себе си. Това е още един от начините, нали? Защото си говорихме за йога до този момент. Сега ти ще ни обясниш как можем да събудим. Това е още един от начините просто. Има безкрайно много такива, но аз съм си избрала двама страхотни специалисти днес да ми обяснят как става. Както йога, така и тайчи, това не са системи, които се научават. Това са системи, които вечно се изучават, практикуват се, преподават се. Това са неща, които съпътстват целия ни живот, съзнателен. Това не е нещо, което да го научиш наизуст и ако решиш да го приложиш на практика, ако не, това е нещо, което наистина е вътре в теб и го изграждаш. Често пъти тайчи го интерпретират като китайската йога, но тайчи е бойно изкуство. Да кажем какво означава тайчи? Ето това значи тайчи. Какво? Мълчание. Така ли? Значи, уважаеми зрители, тайчи означава ето това. Това е нова интерпретация на тайчи. Тайчи всички са виждали. Това е инь и ян. Бялата и черната половина с респективно противоположностите в себе си. Или като превод ще рече велик предел. Велик предел? Велик предел, това е състоянието моментално след великия хаос. Или след големия зарив. Когато започва да се диференцират нещата на своите противоположности, инь и ян, за да се обединят и за да състават отново тайчи. Пак говорим за този баланс, за който говорим преди малко. Това е абсолютен баланс, но в движение. Тайчи е баланс в движение и често пъти от едната противоположност се преминава в другата. Тоест покоя генерира енергия, а енергията генерира покой. Това наистина е много така в началото сложно за разбиране, защото точно в движенията в тайчи се интерпретира този модел на възприятие на околната среда, на всички, които са около нас, на Вселената буквално. Да разбирам ли, че всяка една техника помага просто на човек да направи сетивата си по-чувствителни, да забелязва, да наблюдава себе си, за да се чувства по-добре? Една от главните цели на тайчи, практиката, е точно това да изравним работата на двете полукълба на мозъка. Често пъти тайчи го интерпретират като динамична форма на медитация. Защото мисълта води в движенията, а не, както казах, са просто импровизация някаква. И съответно тази енергия, която всички я знаят, чи енергията или праната, това е енергията, жизнената енергия, която поддържа тялото здраво. Съответно, ние се чувстваме щастливи и съответно нашия дух е на доста по-високо ниво, отколкото ако сме непрекъснато болни, страдаме и сме обекти на лекарите. Ти си българин и откъде при теб попадна тайчи? Как започна изобщо това да се занимаваш с тайчи? Това е един естествен процес, който, как да ви кажа, връзката между човека и природата, когато се осъзнае, тогава наистина той си задава въпроса какво трябва да открие в тази природа, какво трябва да вземе за себе си, защото тя е в нас. Няма рязка граница, която да е определила, ето днес аз започвам да се занимавам с тайчи. Самата натурфилософия се крепи на Дао, на учението за Дао.
дал, това е пътя за съвършенство. Духовно съвършенство, което изгражда цялата Вселена. А това българите как го разбират? Защото да, явно го разбират българите, разбират. Обаче, в българското... Аз искам да попитам такива техники. Едната идва от Индия, като във вид на йога, другата идва от къде идва тайчи? От Китай, от Япония, от къде идва? Да, къде му е родината? Тайчи като бойно изкуство се заражда в Китай. В Китай. Но това с дао и натурфилософията и разбирането за природата няма ограничение. Не може да се каже, той идва от Китай или той идва от Индия. Това щях да и само попитам, те разбират за тези неща. Всичко е до усещане. Има ли такава техника, която е паралелна на всичките тези техники, която да е чисто българска? Това искам да попитам. Има ли значение една техника дали се е зародила в кое? Кавагайда. Кавалгайда? Тази техника е страхотна. Техниката кавалгайда е една нова дисциплина. Аз искам да изстана на лице. Къде си го чул ти това? Защо си впечатлен? Защото това е дихателно упражнение. Това е дихателно упражнение и то страхотно, нали? Извън шегата, в крайна сметка. И нали, когато това... как бе се, като белите дробове са ти вънка, това е съвсем друго нещо. Това е съвсем друго нещо вече. Това е една друга песен. Кажи ми за тайчи. Как го възприемат твоите ученици? Ти имаш ученици. Изобщо ви откъде се познавате, защото се оказа, че се познават? Познаваме се от дълги години доста. Ние сме от една и съща каша, така че. От една и съща каша. От една и съща каша. Значи, за тайцзи какво може да се каже? Значи, като се говори за тайцзи и тайчи, защото често пъти се изписват по различен начин, нещата са едни и същи. Тайцзи е фонетично, според китайците, те така го наричат, на Запад го наричат тайчи. Между другото, на Запад и в Америка, респективно, е много разпространена системата и моята цел тук от година и нещо е да популяризирам тайчи като система, която наистина дава много на човека, защото движенията, както казах, така са съставени, така са измислени, че да провокира движението на тази, че енергия по меридианите. Мисълта води обаче абсолютно всичко това нещо. И когато вие започнете практика по тайчи, вие ще се сблъскате с онази трудност на работата на двете полукълба на мозъка. Вие трябва да направите различни движения с еднакви части от тялото, по едно и също време с различна скорост. Това е съвършено нещо. Беше много трудно. Една топка, въображаема. Я местих, после всички си дърват да викам къде да сложа топката. А сега къде да я сложа тази топка, където я местих навсякъде през цялото време. Между другото, да. Сложно е. Изобщо не е толкова лесно. Да, и затова по-малко хора, които започват да се занимават с това нещо, в началото се сблъскат именно с тази трудност. Практиката, която така постепенно всеки навлиза в този вътрешен аспект на тайчи, изисква едно постоянство. Пак стигаме до дисциплината. Смързел не може да стане. Значи ще трябва да се работи. Ще трябва да се работи. Аз за това казах. Тайчи не се научава. Не може да кажеш, аз съм го вече освоил. Вие може да освоите дадени движения, които да поддържат вашето тяло в кондиция, да сте здрави, да сте усмихнати и щастливи, защото нали, това е нашата цел. Ако си болен, просто търсиш начин да излезеш от тази вътрешна криза, която се поражда следствие на даденото заболяване. Това е криза на душата, на духа. Ето защо всички тези източни учения, те не са източни като локация, откъдето идват, но те са за цялата планета, за цялата Земя, за цялото човек. Пада разграничението. Аз спирам да се притеснявам. Валидна ли е йога за Индия, а не за България и така нататък. Няма никакво значение. Няма граници. Всички са виждали в Китай рано сутрин по градинките, по парковете, как много хора изпълняват едни бавни, плавни движения. 15-20 минути на така всеки ден сутрин. Това е напълно достатъчно за зареди човек. Ела да ми покажеш как става този номер. Ела и ти се с мен, ако искаш. Сега ще видите как става. Значи това е спонтанно. Сега го реших. Тук се ставам на средата. И искам да се чувствам добре. Пракаш, може да се включиш, ако искаш. Откъдето искаш. Да, подсказвай ми, моля ти. Аз винаги съм много мързелива. Така. Има едно много така елементарно движение, което се казва повдигане на ръцете. Това ли е? Ето така да си повдигнеш ръцете и да ги отпуснеш.
Само че за да се направи това повдигане на ръцете, трябва да имаш една подготовка и тя вътрешна. Да си повдигна ръцете ми трябва подготовка? Да. Така ли? Да, тя не е чисто биомеханична, тя просто трябва да е ментална подготовка. Мисълта ти трябва да отиде в един от главните енергийни центрове, той се намира под пъпа. Мисъл, иди под пъпа, сега! Така ли да кажа? Само, че да е на глас, нали? Или в индийските практики, в йогата, това е втора чакра, нали така? Това е втора чакра. Да отиде във втора чакра. Да, или дантиян моля се казва. Моля те, после ми припомни да си я върна, да не ми остане във втора чакра. Че ще стане страшно, не мога да си вода предаването. Обикновено жените много бързо усещат прилива на чи енергия, защото това движение, което сега ще го демонстрирам, повдига чи енергията към върха на главата, от гръбначния стълб. Фонтанелата на мен ми е отворена през цялото време, аз това слагам цветя тук, да не влизат и да излизат някакви други работи. Защото са поникнали от това. Поникнали са, може да си вземете после. Да, правим упражнението сега. Ръцете са отстрани, ходилата са на успоредни с пръсти напред. Не сте такива токчета, с каквито съм аз, нали? Ръцете са отстрани, не отпред. Така, отстрани са ми ръцете. И? Както казах, мисълта е в дантия. Мисълта е във втора чакра. Втора чакра. Отишла е, усещам я. Оттук бавно се повдигат ръцете. Всички от публиката да направят същото. Се казва на китайски, се отпуска долу. И благо гледате напред. И благо гледате напред! Страхотна публика, благодаря ви! Всички го направиха, никой не ги е карал. Мога ли само да го покажа? Всички от публиката също, бъдете готови сега, 3-4. Така? Тъй наречена таолу или форма, това за какво ни помага, извинявай? Healthy. Да сме си добре. Здрави. Да, да сме здрави. Така? От тук. Едно. И излизаме. Не, нали? Аз мога ли да го подобра? Напред. И от тук продължаваме. Значи аз не ставам, днеска не съм концентрирана, но ти го правиш страхотно. Аплодисменти, страхотен е, нали? Супер! Това ни помага да се чувстваме добре, нали? Да сме здрави, изправени. Какво ще кажеш, хареса ли ти? Неговото изпълнение, не е моето. Да, бе, естествено, много е. Страхотен е, нали? За съжаление или не, но трябва да се учи. Трябва да се... айде, няма да кръшкам повече, ще уча. Всеки един от вас може да опита да направи някаква асана, без да е правил нищо. Ще се чувства адски дискомфортно, особено ако той започне да работи върху него, така да го натиска и така нататък. Аз не съм по демонстрациите. Ние много бърза демонстрация ще направим с теб. Нали си измисляме, ела? Показваме последно нещо за чао. Публиката да се включи сега, че после ще се чувствате много добре. Обещавам ви, както и всички зрители, които имат желание, точно в този момент да се почувстват добре. Показваме нещо. Бързо и кратко. Това, което и ясно. показах. Very healthy. Циша, повдигане на ръцете, но съвсем лекичко, без да повдигнете рамената отгоре и отпускане. Добре ли ми е публиката? Добре ли ми е публиката? Браво! Страхотни сте! Аз искам много да благодаря на моите гости. Бяхте чудесни, прекрасни. Благодаря ви, че останахте и в тази хубава неделя и дойдохте да ни кажете ценни неща. Много ви благодаря. Надявам се пак да се видим. Просто бяхте чудесни. Мерси. Сега втора чакра да върна мисълта тук обратно в последната и да ви изпратя. Ето, оттам може да си тръгнете. Аз много ви благодаря. Аплодисменти за моите гости. Бяха страхотни.